E. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Martuszko. Happy birthday to you. Dai, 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 dai. Първата торта, вътре голяма и рожден. You made a wish? Какъв е уиша? Ти казвам. Не ми казвам, няма да кажа. Няма да казваш. Седмата година. Чакай, ела тук, бе. Да си учила. Чао. Айде, ела да режеш тортата. Look at it. Go and play. Martuszko roždennika. I'm sexy and I know it. I'm sexy and I know it. Check it out. Check it out. Wiggle, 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 Тук сме 7 януари на Марtuszko рождения ден. Ето им джампъра тук да скачат. You wanna try inside? What's that? You wanna go inside? Oh, not me. Да видим колко маймонета се събраха вътре. 20-тина поне. What's up, Georgie? Как си? Добре ли? Багай вътре да скачаш. Един дришлю. Една дришлю. Гледай, какво става. I'm sexy and I know it. Ladies? Чакай малко, чакай малко. Окей. Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Marty. Happy birthday to you. I'm sexy and I know it. Everybody live,
Какво ти стана, бе? Ето, записва сега. Melissa is a superstar room 16 because she's always respectful to her teacher and her friends. She's a lovely girl with a sweet disposition. She's great in reading and writing and is also a fantastic dancer. Thank you, Melissa, for being a wonderful student and such a kind person. You are truly a joy to have in class. Abigail, in her very gentle and sweet way, Abby has made a big impact on our class. She sets a good example for other students because she is kind, helpful to everyone, and is a very hard worker. She loves reading, dancing, helping others, and learning new things. It has been a pleasure to have her in class. Thank you, Abby, for all your hard work and for always having such a positive attitude. Marty is so much fun to have in class. He brightens our room with his great sense of humor and playful nature. Marty sets a great example for the other students because he's always positive and is a gentleman. He excels academically in math, reading, and writing. Marty is our go-to guy when someone needs help. It's been a pleasure having him in Room 16. Thank you, Marty, for being such a great student and a sweet boy. Next, we have Miss Boyd's class. We have Sierra, Natalie, Почвай. И... Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Dodo. Happy birthday to you. Айде, докай звездичките, Дришло. Чакай Марци да духай той. Измамник. Давай, Додо. Това беше не честно. Защо? Защото ти изгаси половината така. Ние се чудим, що си плюнча ръцете. А той видя ли за какво ти плюнча? Сетихме го него. Това не е твоята паста. Да. Що? Харесва ли ти? Окей, след около 5-6 часа каране от Сан Диего сме в Феникс, Хилден Тапатио резорт. Народа вече е на басейна. Днес сме 18 февруари, 17 изкарахме на маминка 24-тия рожден ден тук. И сега сме на басейничето. Като за февруари месец, окей, вчера беше по-топло. Днес не чак толкова, но надявам се, че можем да се топнем. Сега ще отида да ги намеря нашите дришливци, къде са вече сигурно във водата. Това е само един от басейните, които са тук. Няколко басейна са, няколко на различни места. Джакузитата са там на по-топлото, а тук е пързалката от задната страна, дето е до волейболното игрище. Отгоре е пързалката, сигурно и тук ще се пуснем по някое време. Не ги виждам нашите пловци, сигурно сме долу на другия басейн. Отдолу са тенис игрищата, коне, правят кабанките тук да се опънеш, ако искаш. Нашите баскетболисти играха вече тук. Сега да ги намерим. Ето я маминка там. На по-спокойното сме, не мога да повярвам.
Дечурлигата къде си? Я да видим тук в джакузито. Ето ги двама дришливци. Ехо! Усмивки! Кажи! Аз мисля, че си вземете. Тихо, че записвам видео, внимавай какво ще кажеш. Майка ти да пита. Питай за очила, моце, може ли да се рентват? Goggles. Дришливци, добре ли ви е? Няма ли да идем на големия там? Тук ли ви хареса повече? Нищо. Его има Нинкю. Бизо, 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 бизо. Закузия. Айде, елате тук през това. Айде отидем да видим. Ето им парзалката там. Да, само че не знам откъде се качва, отзад. Там е джакузито. Елате тук. От тук се излиза на парзалката. Идете на джакузито там. Додо, Цуцко, баги там. Ето тук. Кеф. Да ги видим нашите пловци. Дришливците. Добре. Айде, чакай. Таки нашите басейнчета само за тях. Те са си точно като направят резорт. Абсолютно. Само за тях. Да, никой не смее да ги наобиколи. Дришливци. Купим един кактус от тук и да си занесем. Ще напиша на тая, че тая вече Не го онова откъде идва от фонтаните там. тича пак. Тича пак, ще го прибивам. Моцика.
А сега вече може да се оплезеш. Така, те хванах. Много е добре, само едно коктейлче пише. Ма мързела, голяма работа. Да си дигнеш ръката, като мине сервитьора. Ама къде? То няма. Те тук изобщо игнорират. Ние сме тук на детския басейн. Те тук знаят хората, че не пият нищо. Аз заради това съм си взел. Съм се подготвил. Аз имам. На здраве. Айде след малко ще отидем и по коктейлче. Не, тати, снимам ви на видео да се видите. Какво дали правиш? Панорамна ли снимка право? Ето Иония. Снимам! Браво! Да? Мамо, снимай на видео! Така. Браво! Пръст на камерата. Децата трябва, брат, само сами речички сяда и яши, това е голо. Господин Сигулката, Митето, главен готвач. Айде на здраве. Айде на здраве, жив и здрав да си. Цигомиго. Цигомиго. Какво сме днеска? 19 май. 19 май. Близо 7 часа вечерта. До Сан Онофри. Козлодуй. На 2 км от централата. Народа с палатки. Тати, ние се виждаше централата от... Виждали са? Кажи Додо, че снимам, съм на видео сега. Отворен задник. Дженито отзад, палатка номер 1, номер 2. Един задник от нашата палатка се подава. И едно мъртуше вътре. Първия кампинг. Катеринка, както виждате, много щастлива. Я чакай така отблизо зъбите. Покажи колко си щастлива. Вече гледа нормално, зверо. Здрасти, аз съм Марта. Кажи, тати. Jenny, here. Smile, Jenny. Smile, I'm having so much fun. We haven't started yet. Now I got even more. Oh my God, Това е за всеки случай.
Monterrey, Monterrey de mis amores, te faltaba un choriz en tus canciones. Monterrey con tu cerro de la silla, obispado y tus rutas de García. Monterrey, Monterrey de mis amores, yo te voy a cantar esta canción. Por la gracia que tienen tus mujeres, ellas saben querer de corazón. En la plaza Zaragoza, los domingos se pasean las muchachas más hermosas de mi lindo Monterrey. Monterrey con un cerro de la silla, obispado y sus rutas de García. Monterrey, Monterrey de mis amores, yo te voy a cantar esta canción. Por la gracia que tienen tus mujeres, ellas saben querer de corazón. En la plaza Zaragoza, los domingos se pasean las muchachas más hermosas de mi lindo Monterrey. Tańczy, mama. En la plaza Zaragoza, los domingos se pasean las muchachas más hermosas. Skupione, czerwona tabletka. Eha!
Shake that. Every day I'm shuffling. 1, 2, 3, 4. We love dancing, we want more. 5, 6, 7, 8. Salsa talks is really great. Stop
'Cause I just wanna live my life and party. All I want is to be free and rock my body. Go around the world and I wanna live my life. Cause we on now. I wanna party, I wanna summer, I wanna party and fly. You need to catch up. You can dance and dance. I Hey, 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 Hello, ladies and gentlemen, boys and girls. I hope you enjoyed our show. And now, we would like to invite you to come on the dance floor with us. And I hope you have your dancing shoes on because we're about to get this party started. And it's going to get a lot wild, I tell you. Let's go. Friday to help out in room 16. He has not only helped the children become better readers, he has made our classroom a better place with his big personality and charming nature. You have a warm smile and are quick to laugh, bringing joy to everyone around you. We all love and appreciate you. And Miss Diana. Every Wednesday you have been there to help children become better readers, even though it was not your own son that you were working with directly. You see the best in each child and help them see the best in themselves. You have such a beautiful serenity about you. Thank you for your generosity and kindness. And Mrs. Elvia Ito. Ensuring our nation's young people gain the skills necessary to achieve their dreams and succeed in the 21st century.
By earning this honor, you have shown a commitment to working hard in the classroom and to meeting the highest academic standards. Students like you will chart the course of our country's unwritten history, and I commend you for setting a powerful example for all young Americans. I encourage you to always set your sights high, and I wish you the very best in the years to come. Barack Obama. Marika Vanderbilt. All right, students, as they come out, if you guys will all stay still, we do have a reception. And before we go, I do want to thank the 5th grade committee for all their hard work all year and the year before. It doesn't just happen. So thank you for all the fundraising, for the great activities the students partake in throughout the year. The baby board, that's always a blast. I think. Мисля, че сме петък вече, 6 юли, сутринта, след пътуване LA, Лондон, Милано и от вчера каране до Френската ривиера Антибс с Катеринка пристигнахме в едно малко 3-звездно грозно хотелче. Града, като се науча как се изговаря, ще ви го кажа как е. И ето къде влезахме, дворчето. И малка разходка към хотела. Към малко семейно хотелче. Естествено, Миленчо с неговото объркано време вече. От 4 часа сутринта е станал. Айде една моториста. Станало от 4 сутринта. Сега в момента е почти 6 сутринта. Да направим една разходка към хотелчето и отива да си пие кафето на плажа. Малко да разгледаме. Ето го, страшна зеленина, птички, тишина, като изключим мадамата, дето идва на работа с моторчето. Нищо друго не се чуваше. Едно басейнче сладко тук. Подготвят го. Както се чу, съм много добър с френския. Изобщо една малка приказка, обгърната в зеленина. Хотел Мимозас. Сега ще отидем към вратата и вече нямам търпение да изчезнем за по кафе на плажа, където ще направим малко снимки. Както си палмички, борчета, всичко каквото сетиш, ще го вижте това. Гати. А вътре всичко си е точно един стар стил. Много готино и приятно. Очаква се днес да е нормален 30 градусов ден и ние с Катеринка,
слънцето. Надявам се да я събуда след около 2 часа. Да отидем и да продължим с снимките в Монако. Чао за сега! Като ставаше въпрос как ни се казва градчето, pronunciation или изговарянето ще го остава на вас. Тъй като сме тук само от снощи, така и не съм чул как се казва, но е центъра на Антибите, доколкото знам, и е много сладко, така че отиваме към плажа да направим малко снимки. Катеринка вече се е събудила и сме на път за Монте Карло. В момента сме на едно връхче над Ница. Наслаждаваме се на красота. Няма нужда да се обяснява нищо. Влака долу, минава край морето. Това замъче си харесвам, може да го снимаш, да ми го видиш колко струва. То е с най-добра гледка. Може би целият фон на него. Ето ни го и нашето превозно средство, което ще ни закара навсякъде в нашия трип. Алфичка Джулиета. И още веднъж тая гледка отгоре. Невероятно. Още малко от гледка от друго връхче над Ница. И долу има път. И тук живеят хора. Които имат всичко друго, ама няма и гледка сигурно. Продължаваме с снимките вече в Монте Карло. Двореца на принца, казиното ще обиколим, магистрала, естествено на пистата за Формула 1 и ще видим къде. Айде да направим един кръг, да видим къде се намираме. Катеринка. И да тръгваме надолу. И сега малко снимки из Монте Карло, зад казиното.
Една гледка обширна. Малко облачета идват. И да видим какъв е парка в яхтеното пристанище. Едно ладчица се прибира малко. Айде да фокусираме, да. Топа. Хайде, ела да се поразходим Катеринки, да ги видим и натам. Допреди да ни е напекло, така че съвсем да не можем да мърдаме. Моите яхти не се паркирали много добре обаче. Сега ще идем да се скараме. Да. Ето това е от върха на двореца на принца на Монако. Ето го двореца. Малкото площадче. Vast weten mij te kleden. В момента сме в катедралата на Монтевил, Монте Карло, другия връх. И това е орган. И последни снимки от Монако. Тук сме пред самия дворец на принца. И поглед отново към Монте Карло. Ти гледката от Монте Карло. Тия пъти формулата, дето минава там долу. Ще да приближим сега, за да се види. Там е дето влиза в тунела. Това е гледка вече. Не исках да те дразна, че е толкова хубаво. Айде, дайте штракна тук. Накацали блокчетата и принца и той. Я, Катеринки, и тебе. И ти тук. Ето тук отбранителната му съоръжение.
Топчетата се едно, че са залетял някой. Минке! Олимпийски размери басейн. Да. И олимпийски размери яхти. Руска реч навсякъде. Аре, стига толкова, ще тракнем няколко снимки да се прибираме. Продължаваме нашата екскурзия из Лазурния бряг. В момента сме Сент Максим, отсреща е Сент Тропе. Ето една лодчица, дето кара до там, да видим дали с нея ще ходим или ще си запалим колата. Сега в момента сме на пристанището на Сент Максим. Лодчици навсякъде. И Катеринка. Ето ни тръгваме на разходка за Сент Тропе. Едно червено гадже. Червена джанта. Бяло и червен. Капитан Тройчо. Тук около нас какво има? Опа! Можахме да се качим на втория етаж, но след малко ще се опитаме и там. Че закъсняваме. Да погледнем отпред. Чудовище напред. Отпред на яхтата. Отиваме към Сент Тропето. Я да хванем това отпред. Уоу! Но клатежа, врачи!
птичици. И някакви чудовища там отсреща, големи. Приятна вечер, 7 или 8 юли, няма значение. Това сме някъде тук, 7 часа вечерта. Супер. Пришла стая оттам, бе. Гаджето дига въжетата, иначе. Още едно животно да го снимаме. Ужас. Ега ти огромните парчета. Това е велико. Вече стъпихме и на земя и да огледаме какво има тук и от по-далеч. Смисъл, и от без да се движим ние. Едно движение, ама движение лодково. Айде сега. Дай! Почват блъсканиците. Кой е по-голям? Катеринка гледа. Айде да направим 360 градуса. Какво пише на фанелката? Сен-Тропе, номер 5. Тока се обръща, обърни се, дете. Окей, хайде. Гледаме лодките си по-интересни. Ай, стига толкова, че не се завърте главата вече да ги снимам. Само да хванем малко тук крайбрежната улица. Пред какво се ходи. Аз мисля, че това е интересна библиотека, да, това да ти е вътре книгите. Вени Види Вичи.
как са помежду си да не се удрят? Как нямаше как да го пропуснем и това животно тук. Невероятно. Ужас. Да хванем малко и от атмосферата в Сен-Тропе. Момочка. Народа седнал да пие. Изпуснахме Фераритата и Ролс-Ройсовете малко по-натам. Не, това е просто, това е. Емоцията ще я взимаме. Не Мираж, да, другата. Тая. Миража също става. Тук вече гледам ядът на нея. Тук е вече върха на газарията, събрала се. Вече сме в Кан. Яхтите са същите, както и вчерашните в Сен-Тропе, но тук само искам да снимам колите, дето са пред хотел Риц. Почваме с Макларен SLR. Порядъка на около 900 000 тая кола. Деведата Мерцедеса. Да видим какво има след това. Първо Ламборгини. Синьо. Второ. Джото. Всичко взима, заради това ги взимаме трите, зависи с каква рокля ще си. Между другото съм с цветове, които могат всичко. Трето. Оранжево. И да го прочети това, да го видим какво животно е и това. Всички са с арабските регистрации и ети го вече черно-томатовото таковата. Още едно. И тук е само GTR, това мисля, че е Nissan, дето е той, който и той става, виж му гумите. Отново един Макларен. Едно Поршенце и за всеки случай едно Ауди. Порядъка на 150 000. Майнхама. Хайн. Това Майнбаха, ето го среща. Значи за колко? $800 на час, мисля, че може да си го вземеш. Ще влезем ли вътре? Както бяхме тръгнали за Италия и влязахме в Италия и по пътя видяхме нещо хубаво. И това е местенцето, дето рекохме да се отбием. Казва се Ментон. Сигурно последното градче преди границата с Италия. Ето по ония мост. Оттам минахме, видяхме го и се върнахме. Да поседиме, тая Южна Франция ни хареса доста. Така че сега ще се поразходим и без това нямаме бързане за никъде. Ще ви поснимаме, да ви покажем и тук последната его водолаза долу. Супер, много готино. Катеринка там. Чакай пак да си снимам нашата Алфич, където ни навъртя 1000 км. Много добре се държи до тук. Водичка хубава. Вънка вече е към 30 градуса жегичка. Оттам в далечината, това вече е италианската ривиера Сан Ремо. Минахме на идване оттам. Сладка приказка картинка.
Още малко снимки от това прекрасно местенце Ментон на границата с Италия. Още във френската част на ривиерата. Верно, плажа е само камъни. Минахме покрай него. Камъни, народа налягал буквално върху камъните. Там нямаше пясък. Сега ще минем на другата страна да видим. Чистичко, покрадено, спокойно. Супер! Още малко видео тук от това прекрасно местенце. До лодките. Сега ще поседнем естествено да се хапне. Този път ще пинем едно розе. Малки лодчици в сравнение с Кани и Монте Карло и най-вече Сен-Тропе. Но пък гледката и усещането е супер. Сега ще върна само да снимам къщичките, дали се виждат там на баира над всичките скали. И това са вече последните снимки от Франция. Катеринка ме държи за гащите, че съм се качил на мантинелата пред последния тунел. Да направим една гледка отгоре, който може да се види. Невероятна красота. На върха се качихме. Да го приближа малко. Там не е малко. Браво на френската ривиера. Добре се представи. Айде, чао, Франция! След това тунелче вече сме в Италия, докато някой не ни отнесе колата, така че тичаме бързо. Чао, Франция! Сега ще идат гълъбчетата. Това е вече последната ни спирка от нашето пътуване. Милано. Мацке, здравей! Некъде на видео няма ли аз да се покажа, някой да ме штракне, викна един... някой черен. Некой цигане ще викна да ме штракне тук. Ето, айде! Айде и тебе! Ето, първо започнем от тебе! Седяла. Айде, дай сега! Това е на видео!
Да те снеме на снимка една. Продължаваме разходките из Милано. Ще е добре да прочетем, да знаем къде сме. Да казваме. Освен Прада отсреща и Луи Вутон. И може би последното видео от Милано, от едно от най-известните места, Дуамо. Не знам какво ще може да се види, някаква невероятна църква. Строена е 500 години. 65-та година е била напълно завършена. 1415 може би е започнала. Вече сме и в България и естествено вече в Южния парк и нашите готови с топките сега да се бият вамката. Вратото, Дида, Лени! Здравей! Здравей! Кажи здравей, бе, Рошбо, там те снимат. Влизайте заедно! Сериозно. Правиш, бе, Додо! Оп! Нещо има трудно изправя. Аре, сега е малкия. Сигурно е голям кеф. Сигурно, ми дай се пробваме. Тя ще е малка ли? Ще е малка да я пусна. Ще е малка. Аре, Чушко, влизай вътре. Не, аз бих се пробвала. Добре ли е? Аре, и Чушката влиза. Не чувам, тати. Стой правде. Знам. Сета. Айде, дребния го надуват. Айде, затварят го ципа. Аре, Чушко! Там е горе. И вече и на видео фанат. Куме, покажи Аберкрофт какво стана. Как ги продават? Няма и 10 дни. Как ги продават, бе, окапани вече. Маленки. Тук сме в Добринище. За първи път ядем в последните 3 часа. Лилито, нашата сервитьорка. Къщичката сладка картинка.
Супер. Кладенчето и народ. Айде, на празни ясли. Забравихме да си поснимаме мястото, където изкарахме 3 дни на Добринище. Отдолу се вижда вътрешния басейн, но нашите са на външния и сега ще отида да ви покажа къде изкарахме 3 дни. Тук са им люлките. Мача долу, дето до сега играхме в най-големите жеги. Волейболната мрежа. Катеринка на плажа и нашите във водата. И още слънце в 7:30, жега не се трае. Да ги... Една жабе излиза от басейна. Айде, снимам, давай. Опа! Нагълта ли? Мъцка. Пълна досадника. И Миленчо седа с ментата малко на сенчица тук. В момента сме на 2240 метра над морското равнище. Пирин, хижа без бок. След половин час каране с лифчето. Снимаме после и надолу. Ето ни. Връх без бок. Езерото. И 3 дришльовци. Добре, Додо, сега на къде отиваш? Снимахте? Това е яко! Надолу, ако видиш. Донован, ще цопнеш и ще се простиш с ловене на риба после. Марти хвана рибка и рибката отиде през оградата. И сега Миленчо отива за рибката. Аз колко хванах? Внимавай, защото има коприва. Кажи аз колко хванах. Ама, кажи аз колко хванах. Донован хвана 2 вече. Стигнахме, хване мама рибата. Тя си отишла в реката. Хвана я. А сега да видим как ще се качи баща ти обаче. Без хвърлия вътре, хвърлия. Дай го де. Пастърва, да. Тихо! Мире! Айде, не сме готови с риболова. Аз не. Браво! Герой! Коприва, коприва! Айде! Готови ли сме
Снимам любимото ми място на мене в Враца, Врачанския Балкан по пътя за леденик. Там може да са покатери. Боровете само тук е борове, нататък гора. Рамката. И сега продължаваме снимките или видеото по-точно. Точно от Врацата. В момента сме точно пред Врацата, които са дали името на големия град Враца. Паднаха ми очилата, докато се дигна нагоре. Снимаме и алпинистите след малко. Това е яко. Яко ли е, тати? Яко. Виж кога го. Къде? Яко. Аз ще опитам да я фърля тая. Ето ни във Враца на картинг. Кой е човека тук? Я обърни се да те видя. Додо, готови? Давай! Давай! Газ! Хотел Резорт 4 звезди. Нашите не са излезнали от водата. Вода и ядене, пиене, пак вода, вътрешен, външен басейн. Сега на бар естествено се поръчва тук. Малко да хванем от мястото. Наоколо. Ресторанче, хотелче. Нашите са си като в къщи двамата. Айде! Чушко! Покажи къв си пловец вече, тати. Айде! Чакам.
Давай. Идва. Не спира. Железен си, тати. Супер. Да снимаме и Додо. Айде, сега да се пие пиенето наша хора. Виж тук на спуск. И се мери горе и тогава ще дръпнеш. Айде. 3. И някакъв бутна това. Айде с другия спусък си. Патъка. Дай. Айде. С който страна? Аз с другия. С втория. Виж втория къде. Виж втория. Втория. Виж ли втория спусък къде? Тега. Не гледай там. Тук гледай. Не, пас там служи. Виж ли спусъка къде? Дигни нагоре. Дигни се. Айде. Марти, давай. Айде. Къде? Те тук ти. Това втория спусък. Виж ли два спусъка. Виж. Айде съм домова. С кое? Тестова. Добре. Остави автомата. Аз как стрелям с пръст? Това е ухото ми. Дай са ти обясни. Премери се улото. Премери се уло. Дръж. Айде. Гледай. Айде бръжа с другия. Айде бръжа с другия. Сашко, айде бръжа с другия. че работа Айде я ще подпирам. Да, я ще стрелям, а ще гръмна веднъж. Няма спиране. Цял ден и една борба. Нашите ще им пораснат хриле вече. Ди бе!
все едно видях Патрик Стойски на живо. Аплодисменти и горчиво за семейството Стадинови и за най-невероятните. Една невероятна възстановка на този невероятен филм. Ще ги помоля да останат на дансинга, защото... Ела, Гари, ела тук, дето снимаме и тебе. Гари, ела. Ела? Дай лапа сега, айде. Гарчо, дай лапа. Стой там, стой. Дай лапа сега. Браво. И сега, тати, като свършим да галим, бягаме, защото ще повикне. Дари. А видя ли как дава лапа? Видях. Дари. Гаро. Скок. Долу. Гари, стой. Долу. Айде тук с последни снимки от българско, от Тати. село Мраморен. Браво. Добре. Стой. Я ще бягам. Гари. И той не може да стигне до тебе, ти иди. Ами, с краката. Седи там, кажи му стой. Кажи, стой там, Гари. Айде да снимаме видео последно тук от на Мраморен. Какво правиш, бабо? Чушки за лютеница. Чушки за лютеница. Добре. Ми нищо тук. Его Димитреско. Да донеса на Ленито и на мама. Леко Димитреско. Снимам ви тук. На Мраморен. О, вие на маникюр ли сте? Ох, да ти направят хубав лак да ти Его направят. Димитреско. Така, да се браво прави. на детето. Айде ще ми го покажеш. Чао. Я не се разрева толкова. Дай лапа. Браво. Браво, кучо. Браво. Хвана ли го как? Му викаме стой да дава лапа. Фанах ви. Гаро. Лапа пак. Мале мажега. No. Гари. Пита, зле, корем. Не дей бе, тати. Селяма влиза. Домързя го, да тича този път. Последни снимки от Враца. Свършва ваканцията. Народо излизаме на път отново. Един ресторант, Димитреско. Братото с двамата дришливци, той естествено само тича. Двете сестрички. И сега да видим наш Сандо какво е направил на площада. Какво е направил с 200 от неговите картини от паметника Ботев. Ще отидем от по-близо да разгледаме кубове с картини. Дигната и 8-метрова колона също с картини от всякъде. Ще отидем от по-близко да ги хванем сега. Този масло е там е този картинката. Вече сме реди. Маестро Василевса ще опакова едно чевече тук. Аре, Додо, и ти вътре. Опаковани ли сте, тати? Няма нищо вече. Няма.
Нещо ще викате ли? Леко се надигайте така. Айде, леко. Свободата. Айде, Матушко. Чакай да ви направя една снимка сега, тримката така. Секунда. И нека да запаметиме този момент. За първи път, дано да не е и за последен. Я тука. Много сте тихи. Трябва да се пее, като се работи. Я да видим какви ги вършите. Не, Донован, гумите само, тати. Ти си с гумите. Аре, после ще продължим с Маркуча, его мокрия. Вече. Додо, какво миеш, бе, тати? Само отстрани, бе, не в гумите отдолу. Де па ме рак? Пък тях ги чисти. Пък тях ги чисти. Hello! Айде от тази страна, Марти е отзад и отгоре. Марти е отзад и от другата страна. Да ти мина отпред, да. Дай сега на чушко. О, камерата, не, спри! Спри, бе! Ай, дришло, я да те видя. Марти, влиза вътре, тати. Ай, направих. Спри, бе! Спри, бе, Марти! Добре, сега как ще влезеш вътре? Иди му го спри. Иди, че он не може да се оправи, ще го изхвърли целият такова. Не се прави, че не е нарочно. Додо! Дришлювци! Ще ви взема водата и сам ще си правя кеф. Айде, бой. Спри! Зверо манинки. Марти, не. Марти, камерата! Да ви не пипай вече колата след като измита. Еги, какво свършиха децата? Покажете. Покажи. Отвори гуми, лъщящи. Мокри повече от колата. Свети отвътре, отвънка. Един път. Аре, лати да ви штракне една снимка, дето сте я измили и после така с на мама. Бързо. Аре, бързо.